И здравейте, приятели, ви отново сте с YouTube канала на Неизвестното Хикс. Аз съм Антонио и днес в днешния клип ще разгледаме задача номер 16 от НВО за 10 клас 2025 година. Преди да започнем, две неща. Първо, извинявам се за гласа, ако ми звучи малко странно, леко съм болен, но това няма значение, защото ние трябва да си свършим работата. Каква е нашата работа? Да се подготвим за НВО-то. И второто, разбира се, да се абонирате за канала на Неизвестното Хикс. Да започваме. Задачата ни е дадени са уравнението, ето това е уравнението, и неравенството. Това е неравенството. По точка, изненада, решете уравнението. Хайде да си го препишем. Имаме хикс квадрат плюс хикс, цялото на степен 2, минус 22. Отново хикс квадрат плюс хикс, плюс 40 равно на 0. Сега някой тук, ако тръгне да дига хикс квадрат на квадрат, за да се получи хикс на четвърта, ще дърпам уши. Прави ли ви нещо впечатление? Разбира се, вие сте умни деца. Прави ви хикс квадрат плюс хикс, го имаме тук, имаме го и тук. Полагаме хикс квадрат плюс хикс да ни бъде равно на y. И тогава нашето уравнение ще стане y квадрат минус 22. y, няма нужда от тази скоба, вече я сложих, така че плюс 40 равно на 0. Не обръщате внимание. И сега трябва да намерим корените на това уравнение. Как може да го направим? Популярните деца биха ги намерили корените на уравнението чрез формулите на Виет. Произведението на двата корена е равно на c върху а. c ни е 40, а ни е 1, или y1 по y2 е равно на 40. А сборът на корените ни е минус b върху а. В този случай b ни е минус 22, минус b ще бъде 22. И сега моя въпрос е, кои две числа, като ги умножим, ни дават 40, а пък като ги съберем, ни дава 22. y1 е 20, а пък y2 е равно на 2. Нали така? 20 по 2 е 40 и 20 плюс 2 е 22. И сега ще кажете, чакай, Антонио, тук тези формули на Виет, аз не си ги спомням, трябва да си ги спомням спокойно. Може и с дискриминантата. Хайде, ще го направим и с дискриминантата d. Ще видите, че ще получим същото. Така, b квадрат. Тук може да използваме съкратената формула, ако си я спомняте. Значи b върху 2 имаме 11 на квадрат минус не 4 пъти АЦ, а само АЦ минус 40, което е равно на 121 минус 40, или това е равно на 81. Където y1 ще ни бъде равно на b върху 2, или имаме 11 плюс минус, ако това е y1,2, плюс минус корен от 81 върху а само де-факто 1. Или y1 ни е равно на 11 плюс 9 върху 1, което е 20, а пък y2 ни е равно на 11 минус 9 върху 1, което е 2. 20 и 2 са нашите корени. Ето тук по формулите на Виет. И сега какво трябва да направим? Трябва да се върнем в полагането. Ето го полагането. Хикс квадрат плюс хикс е равно на y. Хикс квадрат плюс хикс е равно на y. Това означава, че първия y ни беше 20, нали така? Или имаме хикс квадрат плюс хикс е равно на 20. Това е пак квадратно уравнение, плюс хикс минус 20 равно на 0. А пък хикс квадрат плюс хикс пък ще бъде равно на y2, или хикс квадрат плюс хикс ще бъде равно на 2, или тук квадратното уравнение ще бъде хикс квадрат плюс хикс минус 2 равно на 0. Сега от тук ще намерим хикс 1 и хикс 2, а пък от тук хикс 3 и хикс 4. Хайде сега по формулите на Виет. Няма как. Тук имаме хикс 1 по хикс 2 е равно на минус 20, а хикс 1 плюс хикс 2 ще ни бъде равно на минус 1. Тук хикс 3 по хикс 4 ще бъде равно на минус 2, а пък хикс 3 плюс хикс 4 ще бъде равно на минус 1. Отново. Сега ви питам, кои две числа, когато ги умножим, стават минус 20, хикс 1 плюс хикс 2 пък сбориме да е минус 1. Така като гледам, едното число е 5, а другото е 4. Сега да видим кой е с минус. Минус 5 по 4 или минус 4 по 5. Трябва да се получи минус 1, трябва да е по-голяма,
абсолютна стойност петицата. Ето, минус 5 и 4 са x1 и x2. По същия начин x3 и x4, кое число по кое дава минус 2? 2 и 1 дават двойката. Сега въпросът е кое е с минуса. Трябва да се получи минус 1, значи минус 2 и 1. Ето, минус 2 по 1 е минус 2, а минус 2 плюс 1 е минус 1. Нали така? Тоест, в първата подточка решете уравнението. Ето, това са решенията на уравнението. Подточка Б е решете неравенството. Хайде на нова страница да решиме неравенството. Предписваме го. Хикс квадрат минус 9, хикс квадрат минус 4 по-голямо или равно на 0. Първо, допустими стойности, знаменателят трябва да е различен от 0 или хикса трябва да е различен от плюс минус 2. Защото ако е плюс 2 или минус 2, тук в знаменателя ще се получи 0, а на 0 не може да делим. Така че първото нещо е хикс различно от плюс минус 2. Сега, ако си спомнят формулите за съкратено умножение, хикс квадрат минус 9, това е хикс минус 3 по хикс плюс 3 върху хикс минус 2 по хикс плюс 2. По-голямо или равно на 0. И сега трябва да намерим нулите на това неравенство. Нулите се получават при числата минус 3, минус 2, 2 и 3. Нашата система, която трябва да се получи, е хикс минус 3 по хикс плюс 3 се едно по хикс минус 2 по хикс плюс 2 по-голямо или равно на 0 и хикс различно от плюс минус 2. Аз бих взел едно число от този интервал, да кажем 10. И тук имаме 10 минус 3 е 7, по 10 плюс 3 13. Тук долу става 2 плюса по-голямо от 0. И знаците се редуват. Тук е по-голямо, тук е по-малко, тук е по-голямо, тук е по-малко и на тук е по-голямо. Ето така. Плюс, минус, плюс, минус, плюс. Демек, нашите решения ще бъдат хикс принадлежи. Неравенство трябва да е по-голямо или равно на 0. Равно на 0 се допуска. Демек, ето тук от минус безкрайност до минус 3 включително. Включително го слагаме ето така с тази квадратна скоба. Защо включително? Защото ако е 3, числителят е 0. Не знаменателят е 0, така че нямаме проблем с тройката. Обединено с от минус 2 до 2. Ето тук в този интервал отново е плюс. Обаче защо не включваме двойките? Защото те не са част от допустимите ни стойности. С тях получаваме 0 в знаменателя. Демек не ги искаме, затова не слагаме квадратните скоби. И обединено с от 3 включително, ето тук пак е плюс, до плюс безкрайност. Ето така. И това са решенията на неравенството. И по точка В определете кои от корените на уравнението са решения на неравенството. Кои бяха корените на уравнението? Минус 5. Минус 5 е някъде тук. Става ли? Става, да. Получава се плюс. Значи минус 5 е решение. Четвърката. Къде идва четвърката? Четвърката е ето тук. И тя е решение. Супер! От тук сме окей. Минус 2. Минус 2 не е решение. Защото ако сложим минус 2, тук ще се получи 0, не може да делим на 0. И накрая 1. Къде е 1? 1 ще се падне някъде ето тук. В този интервал имаме плюс, значи и 1. Определете кои от корените на уравнението са решения на неравенството. Минус 5, 4 и 1 като корени на уравнението са решения и на неравенството. И виждате ли колко лесна беше тази задача. Това беше всичко за днешния клип. Пожелавам ви успех на матурата. Не се притеснявайте кой знае колко много. Пишете в коментарите как сте се готвили през годината. И също така след пък като мине матурата, минете да кажете какви са резултатите, какви са впечатленията. Абонирайте се за канала на Неизвестното Хикс и чао и успех!